Здравейте, скъпи приятели, аз съм Балан. Здравейте от мен, аз съм Надежда. Малко по-тихичко говорим, защото както винаги Матей спи и това е момента, в който да се възползваме, да снимаме едно забавно видео, нали така? Предизвикателство, да. Какво ще правим? В това видео сме подготвили 10 въпроса, т.е. аз съм подготвил. Чакай. Преди да е казвала Надежда какво ще правим, аз искам да отделя малко време, за да благодаря моите партньори от G2A, които подкрепят моят канал и неговото развитие. А вие, скъпи приятели, цъкайте долу на линка в описанието, за да се възползвате от най-добрите гейминг оферти и кодове. Няма да съжалявате, наистина има брутален асортимент. Ти като една видна геймърка можеш също да цъкнеш. Абе, цъкайте долу на линка, ще видите за какво става въпрос. Сега можеш да продължиш с това, което ще правим. Добре, а избрали сме си 20 въпроса, 10 аз и 10 Коки, като моите въпроси ще са от мен за него и съответно обратно. Абе, че... с две думи, колко добре се познаваме. Да. А тази възглавница за кой е тук? Тази възглавница е за този, който не познае въпроса и така, да те ударя. Трябваше ли да показваш? Да. Развали ми прическата, дете нямам. Няма. Дай да се взема и аз една възглавница тогава. Ама аз съм първа, тъй че ще дам моята. Ехо. Ема не, давай, дай сега тук да си имам на къс пас. Давай въпросите. Давай, айде, аз съм първа. Така. То е експедитивно, без много да се обясняваме. На колко години бях, когато се запознахме? 20... Вече при 4-5 години... По-бързо. Е, 23. Сега, не мога да смята, стига ли? На колко? На 21. Между това си 21. Скронах да видя снимките. 21. Добре, дай сега да чета моя въпрос. Не, първо ще съм аз с моите. Е, не, по-добре е да ги редуваме. Е, но не. Добре, айде, да. Добре, айде. От какво ме е страх, но много искам да го направя. Да скочи с парашут. Нали бързо трябва да отговаря? Стига, поеди път. Да шофирам. А, да шофираш? Да. О, слайчката. Не, просто ме е страх, тъй като... Има желание? Ай, не се обяснявай. Добре, хубаво. Има книжка, но е страх, трябва да ходи на обяснителни. Да. Коя дестинация искам да посетя най-много? Хавай? Не. Добре, Тайланд. Не. И къде? Бали. О, боже му. Колко клишерало. И там ми харесва. Е, да сами да знаеш какво е Бали мъща, за да дядо има няколко. Чакай. Мале, нищо не съм сел. На колко месеца беше Матей, когато каза първата си съзнателна дума? О, боже мой. На... Кога се приготвя? На 8? На 6 месеца беше. Мале, ей, трябва да направим такова видео с Матей. Да. Тише, а каква беше тя? Папа? Да. Ааа, както и няма, как да не го знам? Папата, и като кога му казваше папа, папата. Папата, да. Естествено, Матей викаше папа дори на мен в едно време. Така, слушай сега. Колко килограма влязох да раждам? Абе, той видео е забавно, готино, на кеф има. Колко килограма влезе да раждаш? Да. Ууу, май беше към, значи, 72. Шейсей нещо ли? Еми да. Еми знам, че около 20-тина беше качува, 45 и 2 и 65-та. И бях 43 и 64 влязох. Мале. Ти пък ти 100 кг ще ме направиш. Тей, с какво съм си играла най-много като малка? Кукля. Еми добре, приема, сега съм написала Барбита. Еми, да, същото е. Ама никакви Барбита. Два верни имам до сега. От какво най-много ме е гнус? И от насекоме. Да, списала съм насекоме болечки. Добре, три верни отговора. Така. Какво? Как се сми? Какво готвя най-добре? Пилешки крилца. Дали? Да. Според нея най-добре, ама е, значи... Добре. Добре са. Последния път майка е дали някаква гениална идея за някаква рецепта. Тихо. Четири верни имам. Каква исках да стана като малка, в скоби съм написала професия? Ами ти си била мажоретка, нещо танци. Певица. Не. Заболяваме главата. Моден дизайнер.
хубавия дизайн. Не съм ти разказвала как са скрипите за баня си прави. На това ли се дължи тази невероятна модна икона с тениска, с някаква фея и отцапан от манджата на Матии? Това ли бяха въпроси? Да. Четири верни имам. Давай аз сега. Ето, намали си ги. Хубави ти бяха въпросите, харесаха. Тъй. Ама къде телефона да ни гледам? Да гледаш, не гледаш. Първи въпрос, какво ти казах още на първата ни среща, което те втрещи? О, колко си красива. Не. Е, ма което те втрещи, това което поем, което те втрещи, пък ти съм ти казала, че си красива. Не, а, мале! Не. Първото нещо, което ти казах, което те втрещи, подчертавам, е, че искам деца от теб. Аз мисля първо нещо, което ми казвам. Не, което те е втрещило. Как може да се втрещиш, като ти кажа, че си красива? Ще се втрещиш, ако ти кажа, че си грозна. Колко съм висока? 1,89, по принцип 1,90, не знам, що да правиш на по-нисък. Добре, приема са. Еми, те са написали по лична карта. Да, аз си 1,90. Любим отбор? Манчестър Юнайтед. А, не познат. ЦСКА! ЦСКА! Късна е ливе за китка. Двете са ти любими. Ама да, бе, ЦСКА. Айде, ще го приема за верен. Добре, два. Верен. Сега. Три, четвърт... Добре. Ама къде телефона по-бързо? Четвърти въпрос. Готов ли съм по всяко време за секс? Да. То е ясно. Ай, няма да удрям. Добре. Три верни. Брой си ги ти. Добре, три верни. Любимо питие. Бира. Да. Най-лошата ми черта в характера. Да се изнервяш. Приема се, избухлив съм, писал. Че само верни. А най-хубавата ми черта коя е? Тук не съм сложил отговор, да видим какво ще кажеш. Ще минава бързо. Не, не се приема. Чакай, още. Друго ми е. Че си е добри чак. Ами да, ама късно не се сещаш. Ема и другото казваш, че е хубаво. Да, да си добри чак. Приема. Те, кое е нещото, без което не мога? Да смени Матей. Тоест без семейството ми съм писал. Браво, бе. Браво. О, толкова смешно ми стана. Наистина, мичка. Това е, без семейството ми. Така. Кое място искам да посетя? Тайланд. Да, на корена черта Камбоджа. Макар че аз гледам клиповете на едно момче, той е Диан Фрейзър. Той живее и там в Тайланд. Не съм особено очарован от през... Последния всъщност. Защо в 7 клас ме изключиха от училище? Оф, какво беше? Нещо беше напсувал някой. Кой? Директорката. И учителите, да, приема се заверено. Ще поясня. Затова много са. Това е всъщност края на въпросите. Биеш ме очевидно с много. Изключвам от училище, защото направих една простотия на младостта. Направих някакви звукозаписи с един мой съученик и послахме учителите, което е безумие в момента, като се замисля. Но всеки прави грешки, аз осъзнах моята грешка. Извинил съм се на всички учители, надявам се да са ми простили. Ако някой от тях гледа клипа, надявам се да са ми простили, защото това е едно срамно петно в моята история, но човек не трябва да се срамува от миналото си, защото грешките ни правят хора и по-добри. Добре, всъщност, макар надежда да има повече отговори от мен, решихме да направим нещо като дуспи, да се зададем по още някой въпрос на примависта, което ни хрумне. Кой ми е любимият свят? Синьо. Ей, ще да та дънна позна. Айди ти си. Какво обичам да ям най-много? Еми, пилешки и крилца. Дюнер. Ау, как може? Верно е. Еми, те, защото са блиц въпроси, трябва бързо да отговаряш. Добре. До кой клас бях пълен отличник? До седми. Бах, ти всичко познаваш, да. Е, гати. Кога ми беше първата двойка? Пети клас. Не, осми клас. Чуто аз имах преди тебе. По-английски ме чуто. Че? Би се се променили много нещата от тогава. Упс, ти! Да бе, добре, добра си на английски. По-добра съм от тебе, да бе. Да бе. Кой гледа филми без субтитри? Защото не виждам субтитрите за ти. Ама не ми трябва. Добре, сега ще хвана аз на къс пас. Кой предмет в училище бях най-добър? Изключвам изобразително изкуство и физкултура. Не. Ох, ти беше добро. Какво? География. Бях много добър. А,
и по физика, и по история бях, ама географията най-много. Абе, казвам си ми история, в принцип. Не, не помнях, помнях цифрите на Изус, да, тя ма иначе. Ем да, ама на Изус беше и после ги забравях, пък географията много ги знаех. Само ще ви набързо ще ви кажа основните големи градове и столици в Европа. Амстердам, Атина, Анкара, Белград, Берлин, Брюксел, Букурещ, Стамбул, Киев, Лисабон, Лондон, Мадрид, Москва, Одеса, Париж, Прага, Рим, Стокхолм, Виена и Варшава. И те съм ги запомнил едно време на времето вървяха от както и да. Добре, последният въпрос от тебе и да спираме. Добре, че беше Владислав. Някой пикантен, труден. На колко години беше португалец? На 14, на 7 клас. Не, 6 клас беше. Бах ти... 13, по-моему. Бах ти играча от 13 годишна. Айде да има. От 13 годишна ще ми ходи тя по гаджета. А не, глупости. Изгубях и аз. Беше детската градина. Е, детската градина. Хубаво клипче беше. Надявам се да ви е харесвало, приятели. Аз печелих. Да, пишете, ако искате да направим подобно видео, може да го направим с Матей, въпроси за Матей. Да, да видим кой... Да, да видим... Ти ще напишеш 10 и аз 10, да видим кой по-добре го познава. Да. Добре, това беше, скъпи приятели. Чао и до следващия път. Чао!